През 1847 година до 1849 година перущинци на това място съграждат и свети Архангел Михаил. Материала е от брациговските майстори и ръководството е там. А па ние, перущинци, си градим тази църква с доброволния си труд. Знае се, че пазарджишките майстори строят не само най-здраво, но и най-красиво. Действително, църквата е била много богато изписана от Станислав Доспевски, изографиса навътре, както и няколко икони са подписани от него. Същото важи и за църковната утвар, която е била. Но пожарите от април 76-та не пощадяват нищо от красивия и богат стенопис, както и църковната утвар. В момента са запазени само няколко фрески над арките над прозорците. Църквата е осветена в навечерието на Архангелов ден от митрополит Никифор, затова и тя носи името на Архангел Михаил. Така също ние намираме символика в бъдните намерения на перущенци за въстание, което те ще вдигнат 20 години по-късно, като наименуват църквата на Архангел. Архангел Михаил, Архангел на воинството. Църквата е и свидетел на тъжните събития през април 1876 година и приютява 600 човека априлци тук, предимно жени, деца и старци. Над главите ни, където в момента са останали недообгорели гради, виждаме и останки от балкончето. Там е било дървено балконче или женското отделение. Там са били скрити жените и децата през април 76-та година, за да бъдат по-защитени от непрекъснатата атака на куршумите, които летят отвън. Тук отдолу са старците, ранените, малкото мъже, на брой въстанници. Знаем, че църквата Архангел Михаил е единствения действително оцелял обект, то кажи речи на 90%, който оцелява от април 76-та година, защото цяла Перущица последните дни е запалена от всички четири краища от башибозуците. В помощ на башибозуците е дошла и армията. Гостите, които идват в исторически музей, могат да прочитат в експозицията, че в помощ на башибозуците е дошла армията. Артилерийски полк, 500 човека, предвожда ги Рашид Паша. Те са дошли с много модерно за времето артилерийско огнестрелно оръдие. Така става, че лидера на въстанието, даскал Петър Бонев, дава заповед да се съберат всички оцелели по това време, в онзи момент. И да, те се затварят тук, където сме сега всички. Това са 600 души оцелели априлци, предимно, както вече казахме, жени, деца и старци. Правени са опити отвън, понеже вече е бил превзет и църковния двор в близост от башибозуците. От тях именно са направени тези опити за запалване с ков и газ на дървениите на църквата, т.е. пазухъци и врати, и да могат да влязат до въстаниците. Така или иначе, църквата не се запалва с огън, тя дими, много се задушават и от дима, други загиват от куршумите, други от раните си, разбира се. Голяма част загиват предимно от срутването на масивния каменен купол върху главите им, което е последното събитие, което да положи погрома на въстанието в Перущица. Срутването е заради обстрелването на църквата с артилерийски огън. Тогава перущинци се решават да преминат на план Б. Аз така съм си го нарекла. Това е именно онзи трагичен момент в историята на Перущица, който остава завинаги в историята и до ден днешен и ще остане и след нас за в името на патриотизма, на родолюбието, на свободата, да пожертваш и най-милото. И семейство, и съпруга, и живот, само и само, за да бъдеш свободен. Най-първия, за който е взел това решение за самоубийство, е перущенецът Спас Гинов. Той е първия, който е казал, че жив ръцете на врага няма да се предаде, защото робчета няма да отглежда. Така той убива със съгласието на съпругата, нея, Гюрга, така се е казвала тя, била е на 32 години, се знае, че е била най-красивата омъжена жена в Перущица. Убива нея, първо убива децата, пет от шестте им деца, две свои сестри, една племеница. След Спас, това са още 32 мъже като него, които правят този самоубийствен акт тук в църквата. Те го считат като ритуал, като нещо редно, като единствения правилен път. Последната крачка към свободата е била физическата смърт. Тя трябва да премине, за да вече дойде така желаната свобода. Това е масово
решение, което е взето тук от църквата, от перущенци, знае се, че е имало жени, които са били тук логично, но те нямат пряка родствена линия с мъжете. Те идват при мъже в станици, молят ги, за да бъдат убити. Други жени си удрят главите в зидовете, за да се самоубият. Някои си душат завървите на престилките си, други душат децата си в коленете. Просто само и само, за да не попаднат в ръцете на врага. На последно място го прави и по-известният за всички гости в Перущица, Николчо Чистименски или Колчо Чистименски, но той не е първия, той е последния, който е направил това тук в Перущица, който убива семейството си, разбира се, по тяхна молба. Но за нас е по-известен благодарение на дядо Вазовата епопея на забравените, тази величава ода, с подзаглавие Кочо или защитата на Перущица. Там вътре именно най-много се прави едно художествено обобщение на перущинския героизъм и всички знаят благодарение подвига на перущинци, именно на дядо Вазовата епопея на забравените. Но Чистименски Николч, както му е истинското име, всъщност е пазарджиклия. Той е роден в село Динката, Пазарджишко. И идва в навечерието на въстанието тук при нас в Перущица. Той се бие за нас, тук в тези 9 дни свобода. Загива тук при нас, но преди това не идва в Перущица. След 9-дневна битка, след 9-дневна свобода, защото перущинци действително са воювали 9 дни общо, като 7 са били защитните дни, т.е. 7 дена Перущица е била свободна. 7 дни е трябвало защитата на Перущица. Те не са отблъсвали непрекъснато башибозушката атака, за това се е случило, така че е в помощ на башибозуците да дойдат и армията, за която споменахме. След като те идват 2 дни, тук са в църквата, това, което поговорихме преди малко. След 2 дни тук престой в църквата е сложен и погрома на перущинското въстание, т.е. края на 9-я ден, това е по стар стил, както вече споменахме, 1 май. Перущица е съвършено серината до основи, опожарена, унищожена. Знае се, че башибозуците, които са били през априлското въстание, някои от тях се връщат няколко месеца, след като въстанието вече е потушено, за да оплечкосат това, което тогава в бързината не са успели и да разрушат руините на къщи, плевни и останки от жилищни сгради и конструкции. Реално издигала се единствено тази сграда, църквата, в която се намираме, която е консервирана в последствие, не е реставрирана, автентична. Знаем, че освен тази сграда оцелява и до половината Дановото училище. До нас достига информация, че населението на Перущица е било 2500 човека преди въстанието, след като то вече е потушено, оцеляват предимно 150 старици, които приемат осиротели дечица по 10-12 на брой. Перущица е градена след освобожденство, всичко на куп. Логично, то просто е нямало и хора, които да се градат, докато децата пораснат, станат вече, задумят се съответно, стъпят на краката си. Всичко е градено, грубо казано. Разбира се, 1890-те, дори 1900-та, но то е масово. Зад гърба ми е имало на алтарната ниша лавици. На лавиците са били експонирани черепи. Тук, на мястото на саркофага, е имало и пирамидална експозиционна витрина в тогавашен модел, тогавашен вариант, в който също са били подредени черепи и по-къси кости на въстаници. Също архивни снимки говорят и за това, че освен черепите на въстаниците и костите им, те са били експонирани в колоните ляво и вдясно зад нас. Тогава имало също съндъци с кости. Към 60-те години костите на загиналите са събрани на едно и погребани отдолу, където в момента ние виждаме и масивния мраморен саркофаг, ориентировачно около 60-те години. През 20-те години ние виждаме и имената на всички загинали перущенци. Това са 347 човека в архивните книги, монографии на историците, най-първи записали спомени за Перущица, т.е. оцелели априлци и тези, които изследват. Срещат се всъщност цифрата от 347, които ние допускаме за вярна. Така те са изписани тук зад гърба ми. Църквата е затворена много късно, 1928 година.
с цел назидание, с цел памет вечна и увековечаване на трагичния героизъм през април 76-та година. Реално тук, в сградата на историческата църква Архангел Михаил, се приема, че е била и първата експозиция. Тогава музея не е съществувал, но именно тук са били първо подредени костите на априлци и комитет 27 априли, т.е. комитет от оцелели априлци и наследници вземат решение не само да се експонират тук тлените останки на тяхните съселени, но да се експонират и лични вещи и оръжия, които са ползвали те с цел вечна памет. Наистина енергията е много силна. Всеки усеща тази енергия, дори ние. Когато искаме да говорим за въстанието, като че ли бут се спира в гърлото ни, защото енергията е много силна. Тя наистина е запечатана между тези четири стени. Това го усещаме не само ние, но и нашите гости на града. Това е вече такова надживяване на човешкото. Тоест, прехвърляш се една крачка нагоре. Ти се извисяваш духовно в името на свободата. Такъв идеал, който днес едва ли повечето хора бихме го направили. Ние живеем благодарение на нашите предци, тяхната заслуга, тяхната саможертва. Те са издигнали духовното в култ. Днес ние не можем да го направим. Ние сме много материално зависими, за съжаление. Така че ние задължително никога не бива да допускаме забрава на предците ни и на тяхния свят подвиг. На първо място, освен че не бива да забравяме, разбира се, тяхния чутовен подвиг, ние трябва да си направим и изводи за това как не бива да допускаме, разбира се, не само чуждо поклонничество, не само робство, но на първо място трябва да духовното да е извисено. Брат да бъде брат за другия, както те са изповядвали нашите ценности. Те са живели в полза роду. В името на свободата, на идеала, на разбирателство, в името на вярата, което е бил тяхния основен лайтмотив, вярата, в името на християнството, сплотеността, традициите. И разбира се, трябва на всеки един от нас здраве. Здраве и на българина най-вече щастие, защото той е много изтерзан през годините назад. Така че лично ние от музея пожелаваме здраве и щастие на всички наши гости.